И здравейте, драги зрители, на сцената и Иван Загаров. Здравейте, аз съм Арто, той е Доню. Днес се намираме къде? В купе. Касем, какво казвате? 6, 8, 1. Добре, какво прави ние днес, Копе? Днеска антибала, втори ден, трагедия. Как си? Супер. Изморен ли си? Още не, след няколко часа ще бъда. Вие за първ път ли си вирите на антибал? Да, за първи път свирим на антибала, да. Тая година за първи път ни поканиха и много яко. Какво мислите за събитието? Май топ. Май всичко топ. Как се изкара на бала ти? На бала беше супер скучно и не знам, смисъл, наливахме с някакви бутилки и това беше. Сега тук малко бих попитал, какво ви вдъхнови това да сте two-piece band, което е необичайно, например, за България, особено бас и барабани? Често казано, не знам, просто аз имах идея да викна един определен китарист за новата група, обаче той каза, не мога, нали, смисъл, имам много ангажименти и аз си казах, тогава няма да има никакъв китарист и така ги завъртяхме нещата. Да, пичи или не е никой. Да, или ще е той, или няма да е той и така, в крайна сметка си останахме бас и барабани и работи. Това е доста интересно, понеже малко са групите, които се наблюдават като тип Dark Wave и въобще по-Doom в България. Особено нашия колега Антон може да каже. Мартин изброи, те по-скоро спомена, жанра Dark Wave. Вие бихте ли се определили музикално като Dark Wave или си имате някакво собствено определение, което си казвате, че... Не знам дали сме Dark Wave, не сме Dark Wave, ама със сигурност има някакво влияние от, не знам, може би някакви български групи като Нова генерация. И то е такова. Лесно да направиш така асоциация, защото текстовете са на български и малко по-мрачни и предполагам, че затова върви към Dark Wave. Иначе аз с кефа, не смисъл, слушам някакви неща, които са в този жанр, така че по-скоро на кефита идея. Живее смисълта, че ние сме първо и преди всичко панкари в някакъв смисъл. Това е жанра и музиката, която общо първо прослушах от такива по-екстремни underground неща. В смисъл, може би не е толкова бързо, колкото традиционно се смята, нали, пънк и така нататък нашата музика. Обаче и това винаги съм вярвал, че пънка не е някакси тупа-лупа или определен риф или някакви такива 1, 2, 3, 4 смисъл по конспект. Супер много повече, смисъл DIY култура, какво ли не. Смисъл, и това поне за мен е много движещо и за тази група. Всичко е супер DIY, смисъл, всичко записваме сами колкото можем, както можем. Всичко организираме сами колкото и както можем и така нататък. В смисъл, това е етоса, така да се казва. Кой тук може да ни разкаже повече за групата, как се зароди, взете една кратка история и как е еволюирал през годините музикално, самия звук и като хора? Групата е от 2015 година, почнахме аз и старата ни барабанистка Деси, с която се карахме може би 2-3 години и стила, да не знам, какъвто и сега, смисъл такъв, няма някакви много резки завои или нещо такова, просто си правим това нещо и по някакъв начин то се развива с всяко парче или да я знам. Имаме няколко сплита, един албум на винил, който също се солдал вече го няма на винил. Да. Имаме сплитове с Деми Хоф и Калф, много яки банди от Италия, от Гърция и с Плеба също от Гърция, имаме една касета заедно. Какво друго, каква история, какво да кажа? Правили сме няколко турнета европейски и се надяваме тук края на годината или следващата пак да направим едно по-голямо. И така, общо взето. Но тегам. Сега познаш как това е. Иначе. Иначе.
Той човека просто го усещам го как се пържи все повече и повече след всеки въпрос. Значи. Главни артисти, които са ви повлияли като музиканти. Не знам. Кърт Кобейн. Топ шеф. Кой друг? Много хора. Много банди. Не знам, това в принцип ми се вижда общо взето излишно, нали, кои си ти, как се казва, идолите там, нали, кой те вдъхновява, защото често казано много различна музика има, която минава през главата ежедневно и всяко нещо влияе, така че не знам. Но Кърт Кобейн топ шеф. Може би най-голям. Интересно е вашата среда за записване, например, от какво, да, или не по-точно от какво, по-скоро как се вдъхновяват и как преминава самия процес на записване? Има ли някакви трудности или някакви идеи, идеи, които допринасят повече и повече към това да се създаде емоцията в самите песни? Значи най-голямата трудност при записите с кабелите, мраза кабели, Шентов мрази кабели, човек, значи ще се обеса някой ден на тия скапани кабели и това ще е края и на мен и на всичко, не знам. Иначе, какво ти кажа, в смисъл всичко, нали, всичко го правим доколкото ни стигат силите сами. Събрали сме някаква техника през годините, каквото може. Я някакво микрофонче, я нещо друго. Събираме се, обмислиме какво искаме да запишем, сядаме и го пробваме. В смисъл, слагаме микрофоните по някакъв начин, пробваме, става, не става, слагаме ги по друг начин, става, не става и така. Тоест процесът е малко итеративен, в смисъл някакси нямаме разписано, нали, сега ще отидем меди къде си и ще направим меди какво си първи ден, втори ден, трети ден и така. Мисля, пак има план, обаче не е, може би толкова ригиден, колкото би очаквал човек в, да кажем, професионално студио или нещо такова. Мисля, малко е експериментална, нали, и тая работа с записването. И доколко се получава, доколко не се получава, това е вече път съвсем друг. Става се. Нямам забележки. Нямам забележки. Може да се забележи тази емоция, това първично, нали, как го кажа, изживяване. Първото ми впечатление беше еха. Мисъл. Потопих се в просто мрак и една първична чиста емоция, което е доста важно според мен за групи, особено този тип. Не, че не някой му пука, обаче аз като чух Фидбакър за пръв път, трябва да съм бил или 2021 или 2020. Като май, ако е било 2020, беше декември. Беше студ. И беше тъмно и бях в Ямбол. И слушах Фидбакър. И беше много яко, защото просто Eastern European Agricultural Doomer Town. Eastern European Doomer Music. Dark Lyrics. Как по дяволите ги пишеш тия работи? Какво има в тази глава? Обясни ми. Обясни ми, как се надъхваш? Къде ги вадиш тия мотиви за текстове? Как пишеш текстове? Какво те надъхва да пишеш текстове? Много неща. Каквото може да ми кажеш за писането на текстове, искам да ми го кажеш тук пред камерата, пред всички тези хора, които ще ни гледат, които ще са най-вероятно 3-4, но все пак ще ни гледат. Коста, Роско. За текстовете не знам, аз винаги от хлапец съм, нали, пиша някакви неща и често казвам не мога да някакси да диференцирам някакъв процес, кой знае какъв, но нали смисъл просто се мисля, че едно нещо, което ги обединява нещата е, че някакси се едно се нагнетява дълго време някаква идея в главата ми, без да я развивам, без да я изваждам на такова, просто известно време наблюдавам и в някакъв момент просто, да знам, се едно от само себе си се подреждат някакви думички и това не знам. Иначе текстовете отвътре идват, в смисъл отвътре ми идват такива неща, което не знам дали е много за пред хора да се коментира, ама да.
В момента правим някакво нови парчета и сигурно ще има нова музика, да я знам по някое време. Има някакво нови, като едно ново парче ще свирим. Това вече не е супер много, няколко път сме го свирили, ама не е записвано до сега, така че има някакви идеи. Ще видим. Бачкам. Аз ще мина на един от моите любими въпроси. Те са два. Кои са ви мечтаните лайнъпове, на които бихте свирили? И с български, и с интернационални групи. Мисля, че не знам, с много групи бих свирил, обаче мисля, че перфектният концерт ще бъде Фитбакър, Борис и Мелвинс. Защото Борис са кръстени на песен на Мелвинс, а ние сме кръстени на албум на Борис. Така че според мен това ще е солиден лайнап, освен това ще им пръснем тръпката. И двете любими групи, така че може би това ми се струва забавно. И аз бих свирил с Албината, между другото, в смисъл това би било топ звук. Стив Албини, Шелак и всякакви други, които се сетиш на Албини групи, супер велико. И са топ любим продуцент, гледам му видеята в YouTube, препоръчвам и на всички, които са зарибени, които не са зарибени само на звукозаписи, но и на такива фъни студийни ситуациите. Топ пичове. И между другото, скоро разбрах, скоро, Шенто ми каза, че са идвали даже да свират в България. Аз не съм я разбрал, човек. Преди 20 години, примерно. Ще стана 20 години скоро. Не съм я разбрал, така че имаме да наваксваме в това отношение, така че следващия път, като дойдат, който ги организира, да знае, че имате човека за тази. Не знам, бих свирил може би и с Бичето. Ако има концерт на Бичето, трябва да свирим и не. Защото Бичето, неговата група беше с 2 баса. Мисля, че разбирате на къде отиват нещата. Плюс това Бичето може да се каже, че съм повлиян лирически от него, но той е много самобитен творец, експресионист и също така концептуален много. И така че да. Че върни се на сцената, обичаме те. Това ти кажа, човек, да знам, аз истината е, че с голяма част от групите, на които се кефа в България, вече сме свирили или свирим, или тази вечер ще свирим и така нататък. Аз всеки път, като ме питат и всеки път завъртам разговора към то не са само групите, а някакси какво е мястото, каква е средата, какви са хората и така нататък. И затова пак за пореден милионен път шаут-аут към Фабрика Автономия, нашите хора. В смисъл там буквално се едно свира в хола, велико, топ пичове. Пешо прави звук вече така кристален бистър. Реална машина. И всъщност, такъв тъшака на стена и смешките и това, обаче супер важно е, че има такива места. И те са буквално 2 места такива, на които може буквално утре да кажем, свободна ли е коя си дата, да направим фест, да направим концерт. И ни пичове от Гърция ни писаха, да действаме. И има това място, има тази възможност, няма тази бариера, която на много други места, комерциални места и така нататък има. И хората, които ходят, които пък и с времето се научиха, че свободно дарение за концерт не означава да вляза да изпия 3 бири и си тръгна. В смисъл, подкрепят артистите и така нататък. Всичко това е супер ценно и е хубаво да се пази, така че като тръгнат да бутат фабричката, излизайте и почвам метаме камъните и така. Усещането, като излезете на сцена и реално, има ли това усещане обратното с публиката? Или как бихте го описали? Още цялото изживяване. Това да експресирате изкуството си на живо. Ние като свириме и то е много странно, защото аз честно казвам малко изключвам докато свириме и много не забелязвам какво се случва в никакъв смисъл. Само се изключвам и не виждам какво става около мен, така че не знам до каква степен имам връзка. Разбира се, това влияе, какво е, каква е енергията в, дали хората се кефат, дали крещат, дали те замерят с някакви неща. Влияе, обаче като цяло аз като свириме излизаме просто и
правим нещото и няма игра с публиката, няма нали, здравейте, и не говориме въобще никакви неща и само свириме и това е. Така че това е за нас горе-долу идеята, така си го представям аз. Не е толкова обмена на някакво друго ниво, в смисъл няма някакви, кой знае какви гимнастики, а просто всеки си е със себе си и това е. Последен въпрос. Какво да очакваме от фидбека в бъдеще? Само мраки нещата. Само ужаси. По 2. Край!